И здравейте хора, аз съм Shadowfight и днес играем LazyCraft. За втори път снимам това видео, защото първият път нямах памет просто. Виждате, че сме в стария World и става нощ. И вау, от кога имам такова? И за бога много ми лаги. Ще чакаме да стане нощ. Намерих света някъде. Врата греш. Спална съм. И да, намерих го. И след малко, след като легна, ще ви припомня всичко, което бяхме построили до последния епизод на LazyCraft в този World. И да започнем. В клиповете си пак ще го пиша като втори свят номер 2. Нали? Да. Защото просто няма смисъл така да ги разбърквам. Става бъркащо. И така започваме. Тук тези две къщи са съединени. Тук това е някакво миниатюрно дворче. Тук мисля да бъде Enchanting. И ще бъде портала. Естествено съм сложила ограда, за да не минават пигмени и всякакви мобове. Лак. Така, тук излизаме. Лагавото. Добре. Това беше фермата за дини, която правихме. Изглежда. Добре. Ако се чудите откъде бяхме взели дини, това беше от ето тази къща там. Чудите се защо, нали, са тук, откъде са, как съм ги построила и всичко, откъде съм набавила материали. Първо това бях използвала няколко мода в този свят. Изпробвах нови модове и един от тях беше този. Има такава къща. Къщи. Все тая. И тук мисля, че оправихме пода. Да, оправихме пода. Мисля да направя втори етаж. И да. Не знам какво ще има тук. Не съм планирала нещо, нали? Всъщност, един момент. Тук трябва да се освети малко повече. Втория етаж ще се направи. Може би това ще е ферма. Не, няма да е ферма. Нещо като хамбар мисля да е, но не става просто. Ще бъде нещо друго. И разбира се, трябваше да падна. Просто да падна. Така. В този епизод не знам какво ще правим. Трябва да си обера дините. Честно казвам, не знам какво ще правим в този епизод. Може би малко да киваме, защото наистина нямаме много материали като цяло. Нямаме руди. Просто и всичко ми е на превършване. Ще търся някакви пещерини. И да. Така. Само толкова ще взема, защото ми е предостатъчно. Добре. Опс.
Защо имам енчантната запалка? Айрон имам. Но добре, ще взема, защото триката ми свършва просто. Само да проверя тук дали няма нещо. Добре. Така. Добре. Така. Така. Сега. На път за пещера. Тоест на повод. Тези овце няма ги убивам. Просто тук наоколо ще пада животните. Ето, перфектно подвеса. За да... О, торчове. Ще ги проследя. За да мога да си правя ферми. Ако намеря картофи. Нямам идея защо тези торчове са тук. Пещера. И трябва да си взема торча. Как ми забравих. Мобове. Добре. Мисля да намеря диаманти, но не знам как просто. Сега. Мобове няма, окей. Хубаво е. Колко там става, нищо не виждам. Така. Защото тук са торчовете и аз не знам. Нещо. Не. Пак трябва да търся пещери. Дори нямам брадва. Ако тук има уич или негова къща, окей, орхидеи, аз обичам орхидеи.
пещера. После ще вляза. Трябва само да се обера дървото. Така. Така. Тук ще стане интересно. Така. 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 Окей. 2 пътя. Защо няма дори кол? Дори кол няма. Вот така. Мобове. Да, бе, в края на пещерата. Дупка. Ти базикаш ли се? Така. Така. Сега. От този път. Мобове. Мобове. Няма мобове, нито руди. Каква е тая пещера, бе? Омага. Омага. Така. Ще трябва да се връщам. Просто няма никаква полза. Някакви руди, някакви... Ого, добре. It's okay. Так. Дори е близо до селото. Добре, окей, кол, това е хубаво. Долу има лава. Нали? На вас, че долу има лава. То няма всъщност какво друго да има. Ето. Опа. Не. Окей, ще си направя кофа. Ще направя кофа, за да взема лавата. Това да ми потрябва. Така.
Сега. Добре. Окей, тук свършва пещерата. Окей. Сега... Така. Добре, готово е. Сега. Копая. Кофа. Лав. Апс. Торч. Сега. Добре, сега трябва да се върнем. Ама как? Оттам. Май. Чакай, какво беше? Да, от тук горе. Окей, готово. Сега ако сляза по-надолу и намеря диаманти, ще е много яко. Въпреки че аз рядко намерям диаманти, защото съм кръг. Голям мазен кръг. Добре. Обрах ли го? Не. Добре. Так, оп. Сега на другите два. Донджон. Честове. Кофе. Ти възикаш ли се?
Сега. Цак. Цак. Окей. Готово. Сега. Добре, този дънжън ще го оставя така. За да... го направя като ферма за XP. Тук. Окей, какви са тия пещери, бе, хора? Вярно, че исках, ама не чак толкова с големи, нали? Омага. Няма мобове. Добре. Айрон. Хубаво. Само да не ми бъгни, да не ми изтрие света с предишния път. О, колко голяма пещера. Така. Сега. Който я. Помислях гъбата за рестон и се зарадвах за миг. Ема. О, мъга, бе! О, стресна ма. Сега. Така, готово. Буп. О, много кол. Защо? Писвам. Добре. О, добре. О, този звук винаги има дразни трък. Готово. О, има още. Разбира се, няма как. Накрая ще почна да купая с айрон кирката, защото не намирам без това никакви родижи, с които единствени се купаят с айрон кирка. Да. Така.
Дори не знам на къде ходя. Дънжена, окей, тук е. Имам още 15 000 пещери да експлорна. Добре, едната отпада. Аз май всички ги такова. Добре, копах. Айрон 42, окей, много е, хубаво е. Сега трябва да ходим да оправим всичко. Хубаво прескочих. И трябва да мисля тая сграда, какво да я правя. За другата имам идея, може би ще е често. Не съм много сигурна. Така. Че много неща. Добре. Всичко останало. Добре. Ще направя едно малко пътче. Не, тук така. Така. Добре. Да. То става на перфектно. Дори торчове няма. И заваля дъжд.
Колко прекрасно. О, тук е яко, така може да се катериш. Харесват ми и прозорците като цяло. И да. Още едно. Добре. Така. О, кон! О, супер! Трябва да се подтавя, намерих дънжън и нямаше седло. Това беше много тъпо. Така. Православен кръст. Готово. Колкото да се забелязва от далеч. Забелязва се. Така. Епизодът стана много дълъг, не знам защо, просто се увлякох. И мисля това да бъде за този епизод, ще го приключа тук в тази църква, кавичка. Друг епизод може би ще направя вторията, да. Мисля тук да сложа някакви стъпала и някакъв декор. Но за по-нататък, когато се развие повече, имам повече неща. Да. Това беше за епизода. Надявам се да ви е харесва. Ако така знаете какво да правите. Аз бях Shadow и ще се видим в следващото видео.